Следващият ми събеседник е Стоян Цветков, изпълнителен директор и член на управителния съвет на Инвестбанк. Между другото, в банковата индустрия се случват много интересни неща. Здравейте! Когато става въпрос за зелени политики, зелено финансиране и устойчиво развитие. Все пак имиджа на банковата индустрия е като един от най-устойчивите в историята. И голяма част от тези политики, между другото, както стана дума и в предишните теми, те съществуват, тези критерии се измерват и се следят, без да бъдат налагани от някакви регулации. Но все пак по какъв начин се интегрират ESG политиките в корпоративната политика и бизнес модела на една банка, в частност на Инвестбанк? Ще започна почти по същия начин като предходния колега. Значи политиките, регулациите, те са валидни за всички бизнеси, които попадат в този обхват. Банките, за разлика обаче от другите, са начална позиция по отношение на предаването по веригата на доставки на значението на финансите. И по този начин всъщност през банките регулациите ще достигнат до повече бизнеси. Дори те да не са обхванати от директивата, която за съжаление все още не е транспонирана в нашето законодателство. И моето мнение е, че този подход не случайно е измислен да е по този начин, защото се разбира, че косвено през финансирането ще се достигне, пак казвам, до повече бизнеси. Това, което каза и Мартин Гиков в началото на нашата среща, че има предвидени доста канали за финансиране, включително и такива, които част от тях са подкрепени с държавни гаранции и така нататък. Всичко това, една голяма част от него, не казвам всичко, защото има и други не банкови финансови институции, една голяма част от него ще мине през банките. Ще минат през банките. Това е една от, може би, посоките. Една от посоките е това, а другата посока със сигурност е, че банките ще са принудени и вече го работят, предполагам и колегите, не само в Инвестбанк. Това ще се окаже като ключов момент в риска, който една банка поема. И споменатите преди това физически риски, риск от прехода. Това са всъщност допълнителни рискове и глобалния риск ESG, който банките ще трябва да имплементират в своите модели. И съответно ще се окаже, че в близките, може би година-две, това ще повлияе върху цената. Цената на финансирането по-скоро за тези, които не са ангажирани с устойчивост, тези, които не са се измерили по отношение на въглероден отпечатък и тези, които не са ангажирани с социалната сфера и с прозрачното управление. То за това, между другото, се говори от доста време. Започва ли да се случва тази трансформация на оценката към кредитополучателите? Да, случва се тази трансформация, включително и при нас. Има няколко неща, които затрудняват и които се оказаха сериозни предизвикателства в тази тема. И това са по-скоро липсата на данни. Липсата на данни от една страна в самите банки по отношение на техните клиенти, от друга страна липсата на данни на самите клиенти. Защото може би част от, може би, от присъстващите, които ползват финансиране от банки, са видели, че започва да се иска допълнителна информация при кандидатстването за финансиране. Банките не са към момента подготвени с база от индикатори, показатели, информация и всичко друго, което е необходимо за този клиент, за да могат те да преценят този клиент и това финансиране дали ще бъде устойчиво или не. Това е всъщност един от основните проблеми, които и ние идентифицирахме с работа си по ESG, по което продължаваме, разбира се, да работим. И това постепенно във времето ще се натрупа и данни, и политики, и естествено вече ще започне да се прилага от всички. Вътре в самите бизнес процеси в банка, как всъщност изглежда една ESG стратегия в една банка и какви приоритети набелязвате? Освен всичко това, което споменахме в момента. Да, зеленото финансиране, да, нуждата от повече информация за самите клиенти. Какво още? Основното нещо, с което се започва и тези, които се вече работят по темата ESG, разбират, че основното е да разберат всъщност какво е това ESG.
Това е предизвикателство за повечето и стъпките, които се минават, това е екип, обучения, съставяне на стратегия, политика. Разбира се, неизбежна стъпка е комуникацията и обратната връзка от заинтересованите страни, клиенти, служители и всички всъщност, които са част от веригата, включително на доставките и нашите клиенти. Това са, може би, основополагащите неща, които всеки бизнес трябва да направи, преди да си състави и плана и да си постави и да заложи индикатори, които трябва да следи и да гони. Една тема, която на мен лично ми се струва доста пряко свързана с тази за устойчивостта, става въпрос за дигитализацията на банковия сектор, начинът, по който го променят новите технологии. Това по какъв начин върви в ръка за ръка, да кажем, с темите, за които говорихме до момента? Имплементирано ли е, свързвате ли го по някакъв начин с ESG стратегията си или си е цяла отделна вселена и проблем, който се развива самостоятелно? Със сигурност е част и от ESG, включително и отделна тема. Моето лично мнение и включително и в Инвестбанк така работим. Дигитализацията и цифровизацията по-глобалното е част от новия бизнес на глобално ниво. За да бъдеш конкурентен, ти трябва да предлагаш включително и улеснения за своите клиенти. Това е от една страна. Когато обаче тези улеснения или тази цифровизация допринася за постигане на целите по отношение на устойчивостта, разбира се, цифровизацията е част от ESG. По този начин могат да се включително и спестят ресурси, нещо, което оказва влияние пряко върху отпечатъка, който всяка компания има, включително банките. Така че не само ние и конкурентите ни работят в тази посока. Вие като потребители на банкови продукти и услуги най-вероятно го усещате. Много по-лесно е да извадиш телефона и да платиш. Ще дойде време, в което най-вероятно и дебитните карти като физически ще отпаднат. Така че да, върви се в тази посока, тя е част от ESG, но не е целта по само себе си, целта е по-скоро устойчивост, а не дигитализация, някаква самоцел. Точно така. Няма как да не ви питам и вас за новите изисквания и регулации. Чухме различни гледни точки за това, доколко има диалог между бизнеса и институциите, доколко все още до голяма степен обаче липсва информация към крайния потребител, така че той да се ориентира в това, което грубо казано го чака. А в банковата сфера се случват и още много други неща. Дали ще влезем в еврозоната сега на 1 януари, точно 2025 или малко по-късно, не е много ясно, но рано или късно това ще се случи. Ще има и сериозна интеграция с европейските регулаторни органи. Готови ли сте за всичко това и как то променя бизнеса? Смело мога да твърдя, че банките ще се справят с тези предизвикателства. По-скоро притеснението ми е по отношение на държавата, дали ще успее да направи необходимото на ниво първо институции. Говоря за включително министерства и всички институции под тях. Банките са най-малкият проблем. Моето усещане обаче, че държавата, за съжаление, не положи достатъчно усилия, включително по темата ESG, и не случайно, благодарение на вас и на подобни форуми, бизнесите разбират малко повече за тази тема. Необходимата комуникация, която трябваше още преди година и половина да започне, за да може бизнесите да са по-подготвени и по-конкурентни спрямо европейските си партньори, включително и конкуренти преки. Това са опасения за това, че някои от бизнесите, не работейки достатъчно рано по темата ESG, може да отпаднат от веригата на доставки. Както казаха и предишните колеги, все повече глобални бизнеси, големи бизнеси изискват от своите доставчици да бъдат ангажирани, да имат доклади, а това нещо много от бизнесите още не го знаят дори. Това го казвам от личен опит. С клиенти ние сме провели немалко разговори. Така наречените партньорства са много важни, защото
По този начин ние искаме нашите клиенти, нашите бизнеси да са възможно по-устойчиви, по-конкурентни. И се връщам пак на това, държавата трябва да положи повече усилия, включително и по посока и законодателство, възможно най-рано. Както казах, директивата още не е транспонирана в нашето законодателство, което вече мина повече от година. Стандартите, кой ги е чул, кой не ги е чул, друга тема. Все още не се знае, всъщност има предложение, но не се знае кой ще бъде аудитор на тези доклади, защото решението може да е едно, може да е различно. Да не говорим за вече и за доста други подробности. Доста са въпросителните. В тази връзка, ако имате конкретни въпроси към господин Цветков, знам, че има хора, които вече са стигнали до момента, в който са се сблъскали с нуждата от банково финансиране по един или друг проект. Ако не, може би така да завършим разговора. Смятате ли, че в бъдеще все повече от решенията, които взимате вие като ръководство в банковия сектор, ще зависят от ESG критериите? Ще зависят, защото ние нямаме друг избор. Ще дойде момента, в който банките, това ще означава за тях повече капитал и ние ще бъдем принудени през нашите бизнес модели така да си променим отношението към клиентите и да си избираме тези, които са ангажирани и които работят по темата ESG. Така че отговорът е да. Работете, това е по-скоро като апел към всички, работете по тази тема, тя е важна за всички, не само за банките, не само за бизнесите, за обществото, за териториите и единственият вариант да се случват нещата както на всички може би не се иска, защото става въпроси за промени за климата, факт, наводнения, пожари, всички тези неща пряко влияят и ще влияят все повече на отношенията в обществото и в бизнесите. Благодаря ви за този коментар. Благодаря. Стоян Цветков, изпълнителен директор и член управителен съвет на Инвестбанк.